Здравейте! Ще има giveaway. Не очаквах така да покажа. Така, както и да е. Да, ще има giveaway. Победителите ще са двама, или по-скоро две момичета, защото нещата са за момичета, така че е по-добре момичета да не се записват. Зависи. Първата награда е ето в тази кутия, която има според мен доста интересни и сладки неща, но може да не са заядени. Следващата кутия, нещата са в тази. Тя е козметична. Сега ще ви... Защо трябва да я показвам, като може победителят да я види сам. Вътре има огледало. И това според мен стига като информация. Това е клипът, който исках да направя днес. Ако искате да спечелите някои от тези две награди, трябва да сте се абонирали за каналът ми, да сте харесали този клип и да коментирате естествено дали искате да участвате, защото някой може пък да се абонира и да хареса клипа, но да не иска да участва. Така че ако някой от вас иска да спечели някои от тези неща, може да направи това, което преди малко казах. И ще обявя победителя на 27. Така че ще се видим тогава.